Борислав Кръстев, Вентислав Даскалов и Ивайло Марков спечелиха последните си двубой от груповата фаза на Европейското първенство по снукър в София. Останалите шестима българи, които играха мачове в седмия ден на надпреварата, претърпяха поражение. Братислав Кръстев се справи с 4 на 2 фрейма с Алекс Копел, Даскалов надделя с 4 на 3 части в много спорван матч срещу Жолт Фенивеси, а Ивайло Марков постигна втората си победа от 6 срещи при ветераните, след като се наложи с 3 на 2 фрейма на Джил Грешковяк. Седмият ден не донесе късмета на Цветан Павлов, който отстъпи с 1 на 4 фрейма срещу 32-годишния германец Ласе Мюнстерман. Ивайло Симеонов не успя да спечели нито една партия в двубоя си от група H срещу холандеца Рене Ван Рисберген. Най-добрият български състезател Никола Кемилев пък загуби с 0 на 4 части от поляка Марчин Ничке. Георги Величков приключва турнира с 3 успеха, а последният му съперник в група C Адам Дъхи го надигра с категоричните 4 на 0 фрейма. Димитър Мехунджийски записа поражение с 1 на 4 части срещу Евгений Беляев и така остана с 1 победа в груповата фаза. При ветераните пък Валерий Вадачкорян не успя да окаже съпротива на бългийца Курт Деспланте и записа петата си загуба от 6 срещи на първенството.